Здравейте, аз съм Ана и аз плета. Намирам се в моето си студио плетаческо. Така набързо. Някой път по-подробно. А сега искам да видната си работа. Това е 100% кашмир. Блуза по поръчка. Кашмира е на Лоро Пиана. Много е мек. Размера на блузата е за гръдна обиколка 114. Като за този размер отиде 373 прежда кашмир. Плетена е в 2 ката с игли 3,5. Ластика е на 3,25. Ето. Тук има наклонено рамо. Прикачен ръкав. Така, общо взето, това е. Не е кой знае какъв модел, обаче преждата е топ. Много любима прежда. Много мек. Да, след пране малко се скъси. 2-3 см изчезнаха. Да ви покажа какво остана от преждата. Ето е това. Ето такъв е кашмира преди пране. Между другото, това е друг кашмир, пак на Лоро Пиана. Много е добър, много го харесвам. След изпиране става пухелинка. Това също е кашмир, но той е чесън ли, как се казва на български, не знам. Той не прави такъв пух. Да, мекичък е, но не прави пух. По-скоро седи обране от към пух. И така. Това са моите прежди. Тук са образците, които съм плела през годините. Образци, всякакви. Ако ги зашия, ще стана цяло одяло. Ето още един. Част от моите плетки. Това всъщност аз го нося. И това, но не сега. Това за лятото. Това съм аз. И ето сега нося една моя любима жилетка. Това са моите бобини. И не само бобини. Това, между другото, е много интересна прежда на перформанс, но е летен състав. Лятото ще я пробваме.